защото не може да е пусна в природата и защото имаме по-големи птички, които са при нас и пак ги пускаме на ръката. По-големи птици сме взели да показваме на хората да е по-лека, а не по-тежка, някаква по-голяма птицата и тези на хората. Точно така, взели сме да я показваме пред аудиторията и хората. Искам да питам един въпрос. Някога бабите и дядовците казвали ти история за тях? Какво са ви казвали вашите баби и дядовци за кокумявки? Измаляма ръка. Някой от вас иска ли да... Мога да ви разказа. Да видим, чакай още малко да изчакам. Някой от вас, вашите баби и дядовци, какво са ви казвали за кокумявката на другата ръча? Ми аз не знам дали за кокумявката ставаше въпрос, но знам, че ако вечерно време се чуе, мисля, че не беше добър знак. Дали за нея се говори, но това са естествено само легенди. Но поверя, че в старите, в големите родове имало тока, в малките градове нямало. И когато умира човек, са оставили фенерите на къщите и на блок. И на блок. Традиция 3 дни да бъде осветен гроба и 3 дни да бъде осветена къщата, в която е починал човек. И те идват на лампите, защото нали, ядат мухи, насекоми и тя прежността яде насекомите. И... С една дума, където на времето имало починал човек, когато е трябвало да бъде осветен гроба, както и къщата на починалия човек 3 дни, фенерите, които са осветявали гроба и къщата, са привличали насекомите. Да, да. Те се хранят с насекоми. По този начин оттам идва и легендата, че когато има починал човек, вижда кокумявка. Аз съм чувала по-скоро, че предвещава смъртта и че не е добре. Тя не е предвещавала смъртта, а просто идвала там, за да се храни. Тя си имала друга причина, но просто хората като... Хората са я виждали в такива моменти, наистина, защото тя е идвала, когато е имала насекоми, за да се храни там. Да. В сегашно време има ток на почти навсякъде, има лампи почти навсякъде и това много рядко се наблюдава. Но на времето това е поверието за кокумявка, защото просто е нямало ток навсякъде. Да. И тя е просто ходила да се храни, когато са били осветени тези места. Някой иска